Знаете ли, кое е най-голямото предизвикателство пред повечето компании? Да плащат за реклама, без да знаят дали ще си върнат парите. При традиционния модел една компания инвестира огромни бюджети в телевизия, билбордове, интернет и социални мрежи. Надеждата е след това хората да купят. Проблемът е, че голяма част от тези разходи се правят преди самата продажба. Защото нашите продукти, те не могат да бъдат намерени в магазина, в интернет, може някакви случайни с неясен происход нали, оферти да намерите, но цялостната концепция на фирмата е тези продукти да се препоръчват от уста на уста, което за мен е много по-правилният начин. Казвам го, защото знаете, всяка една голяма компания, един от най-големите и разходи е за реклама. Кока-кола около 80% от оборота го инвестират в реклама. Проблема, който те имат, е, че те не знаят колко от тези пари се връщат обратно. Тоест те дават едни пари, но колко от тях се връщат, не знаят. При Ламор и този модел, който те са разработили, на който те залагат, около 60-65% от оборота е предвиден за реклама, но забележете, те изплащат тези пари едва тогава, когато има продажба, което на тях им гарантира устойчивост, а пък на хората, които решат да се занимават с това, което ще ви споделя, една, да кажем, възможност. Това променя и ролята на обикновения човек. Вместо просто потребител, той може да бъде и човекът, който създава доверието между продукта и клиента. Иван беше с себорен дерматит. Борихме се близо 3 години. С локални мазила, с кортикостероиди, какво ли още не. Да, временно облегчение, докато се намажа всичко точно в момента, в който си измие лицето или се вземе душ и кожата отново се зачервява и спръква по лицето. Въпросът вече не е само кой произвежда продукта, въпросът е кой създава доверието около него. Защото в икономиката на препоръките това често е най-ценният актив.